В пет училище в Благоевград днес изпратиха своите абитуриенти с церемонии и с предаване знамето на училището. В двора на учебното заведение се събраха всички ученици, за да пожелат на завършващите успех и реализация в живота. За своето изпращане от училището момичетата се бяха постарали много. Мигът, в който за последен път са в училищния двор, ги докосна емоционално. Момчетата приеха важния миг доста по-хладно. Оставам се на произвола на съдбата. Това ще кажа аз тази година. Само изпълнявам своите цели. Точно това ще кажа. А какви сте целите? Ще ги запазя в тайна. И като се сбъднат, ще разберете. И може би ще се въздържиме от тези циркове, които по принцип стават всяка година. Разбира се, с колите ще се... Ще викаме, нали, обаче ще се въздържим от тея. В смисъл, правилата ще трябва да се спазват. И за да бъде всичко наред, от полицията предупреждават. Никакво показване през прозорците на автомобилите, никакво преминаване на червен светофар и никакво шофиране след употреба на алкохол. В противен случай, след училищния живот за абитуриентите ще започне с санкции. Много голяма емоцията и е малко трудно да се контролираш. Малко прекалява, но всеки трябва да си има тук малко. Нали? И ти си го изкарал това. И шо се прави? Това е. Трябва да внимават. То държанието им след абитуренските балове, вече след вечерта, сутринта е по-трагично според мен. Иначе на баловете окей. Важна част от абитуренския бал винаги е диджеят. Боби, който миксира хитове от години, казва, че настроение се създава лесно, когато на дансинга стъпят абитуренти. С диджеите как се държат? Различно. Според алкохол и другите неща, витамините в главата. Сигурно ви търсят специални песни. Еми да. Различни неща се случват. Специални песни, предимно ако алкохол е повече, неща, които не са много приятни за слушане в определени моменти. Така. Преди танците на бала обаче за абитуриентите идва фотосесията на класа. А това винаги е важен момент за всички. Пред обектива момичетата обикновено се чувстват прекрасно, а момчетата доста по-скромни се снимат набързо. Щастлива! Искам да изглеждам и добре, естествено. Ще се постаря да изглеждам добре на снимката. В Благоевград абитуренските балове предстоят в следващите дни. Повечето училища вече се разделиха с зрелостниците си на специални церемонии.